Добър ден! Добре дошли! Благодаря ви! Както знаете, преди няколко дни обявихме намерението си да се срещнем с извънпарламентарни партии, граждански сдружения във връзка с промените в изборното законодателство и да потърсим общи позиции в защита на честни избори, прозрачност, свобода на избора и да пресечем всякакви възможности, законодателни и практически, за подмяна на вота на хората и за кражба на изборите. Направихме такива срещи с едно гражданско движение. Днес се срещнахме с партия на Зелените и това ще продължи като процес. В разговорите се видя, че имаме еднакви позиции по отношение на приетите промени от управляващото мнозинство. А именно настояваме да се отменят гласуваните текстове, да се пристъпи към възстановяване на правото в комисиите, решенията да се вземат с 2/3, т.е. всички партии да имат възможност да участват, да се възстанови обжалването пред Върховния административен съд с касационна жалба, да се изчистят списъците от мъртвите души, да се възстановят преференциите, всички искания, които знаете, че ние поставихме, както по време на гласуването на кодекса, така и след това. По тези теми имаме разбиране и ще работим съвместно, заедно с тях и с други граждански организации и партии извън парламента, всеки с каквито възможности разполага, за да гарантираме този свободен и честен избор. Няма значение партийната ни принадлежност и идеологически различия или близости. Тук стоят въпроси над нашите тясно партийни интереси. Това са въпросите за демократичен процес на избор, правова държава, върховенство на закона, свободен избор на всеки български гражданин. Така че сега ще дам думата и на колегите да кажат своята позиция. Ние продължаваме с тези срещи за общ фронт за честни избори, да го наречем така. Заповядайте. Добър ден от мен. Зелените се обявяваме против така приетия изборен кодекс. Ние сме за пълната му отмяна, защото ние смятаме, че върховенството на закона и провеждането на честните избори, които да защитат вота и правата на всеки български гражданин, е изключително важен. Ние имаме принципна позиция, която съвпада с тази на БСП, за отмяната на така приетият изборен закон. Искам само да добавя, че става въпрос не за отмяна на целия изборен кодекс. Изборният кодекс, който под ръководството на госпожа Мая Манолова беше прият, в най-общи линии е добър и може да работи. Ние сме за отмяна на този законопроект, закон прият, с който се приеха изменения и допълнения. Всички тези изменения и допълнения са насочени само към едно даване възможност за предимство и за манипулиране на изборния процес. Нещата, за които говорим, нали, като отделни неща, те си ги има в самия изборен кодекс, затова нашето предложение, което сме заедно, е да не се обсъждат едно по едно от тези решения, които са взети в този проект, в този закон, а изобщо да се оттегли този закон и да си остане стария изборен кодекс. Така ще отговорим и на изискването 6 месеца преди избори да не се пипат. Друг е въпросът, че той се нуждае от ремонт изборния кодекс, свързан и с мажоритарността и свързан с по-големия контрол върху движението на протоколите и на бюлетините, след като бъдат изведени и излезени от секционните комисии. На тази основа ние сме склонни да оттеглим и предложението си, което имахме, за видео и аудио контрол на преброяването на гласовете. Може би само трябва да се добави в законното прието решение за машинно гласуване, което си съществува, сега няма нужда да го повтаряме в тези изменения, да се включи и
електронно сканиране на протоколите и преброяване машинно. Когато протокола се състави на основата на сканирани документи машинно, много трудно ще можеш да кажеш, да драснеш и да кажеш, тази бюлетина е недействителна, тази бюлетина е недействителна. Затова ние напълно подкрепяме и призоваваме управляващите, които останаха в парламента, да вземат да се откажат от цялата идея и гласувайки ветото на президента да изтеглят изобщо този закон и да го анулират. Аз не съм специалист по парламентарно право, но да го анулират изобщо все едно, че не е внасен и да си се работи по изборния кодекс така както си е. Благодаря. Заповядайте за въпроси. Госпожо Нинова, с оглед на това, че отстоявате исканията си в изборния кодекс, ще влезете ли в зала за ветото на президента, за да ви чуят от парламентарната трибуна мотивите? И днес на правна комисия влизат промени в правилника за дейността на парламента, свързани с това депутати да не получават никакви възнаграждения, ако отсъстват. Вие одобрявате ли такива промени и каква е вашата позиция? Вече обявихме нашето решение. Няма да влизаме в парламента при обсъждането на ветото. Самите управляващи обявиха предварително, дори без да са прочели мотивите, че ще го отхвърлят. Така че нов дебат с същите аргументи, които излагахме в продължение на 26 часа и не бяха чути, очевидно няма да доведе до резултат при предварително заявеното намерение на ГЕРБ да отхвърлят ветото и да не приемат бележките, мотивите на президента Радев. По втория въпрос. В ръцете на мнозинството е да променят правилника. Ние сме дали своето становище, отказали сме се от всякакво заплащане, ползване на командировъчни, на пари и така нататък, но въпросът да се реши принципно. Искаме да се разгледа и нашето предложение, което въвежда справедливост, а именно да се намалят и замръзят заплатите на депутатите и те да не се увеличават автоматично на всеки 3 месеца с ръста на средната заплата. Това е несправедливо. Няма значение колко закони си гледал, гледал ли си, не си ли гледал, заплатата да ти расте автоматично. Това го няма никъде. Нито един работодател не увеличава заплатите автоматично на хората си, без оглед на това какъв труд са положили. Отгоре на всичко, при тази задълбочаваща се бедност и неравенства, при 2 милиона и половина българи, живеещи на прага на бедността, заплатите на политиците да растат автоматично на всеки 3 месеца е абсолютно неморален акт. Така че нека спрат всички заплати на тези, които не ходят на работа и всички придобивки, но и да намалят и замръзят заплатите на депутатите като принцип. Това е нашето мнение. Заповядай. Габриела Наплатанова, BTV. Госпожо Нинова, излезе информация, че двама представители на БСП за България в парламента са пътували в дните, в които вие вече напуснахте парламента, командировка до Залцбург. Как ще коментирате тяхното поведение и одобрявате ли го? Като абсолютно недопустимо. И вчера им казах, веднага връщате парите, които сте ползвали. Ако зависеше от мен, не бих поставила подпис под такава командировка. И не е разбираемо, че госпожа Караянчева се е подписала. И не само защото отсъстваме в парламента. Мнението ми е, че дори да сме в парламента, не бива да се харчат народни пари за изложения по лов и риболов. Това нито повишава качеството на законодателната работа, нито авторитета на парламента. Така че независимо дали си на работа или не, за мен е недопустимо да ходиш на изложение на лов и риболов с пари на хората. Нашите колеги ще ги върнат веднага. И ако зависи от мен, никога не бих подписала такава командировка. Независимо дали сме на работа или не. Имате ли други въпроси? Благодаря ви. Приятен ден. Представихте ли се, извинявайте, аз закъснях секунда хората от Зелените. Да, извинявам се, казвам се Владимир Николов, председател на политическа партия, партия на Зелените. Казвам се Христо Дунчев и съм член на политическия съвет и председател на комисията по програмни документи на партията, която разработва становищата, визията на, имаме също на партията за развитието на България в следващите десетилетия.
Благодаря. Благодаря.